На 22 януари в ритуалната зала към читалище Христос Мирнински в Златица се проведе обществено обсъждане на проектобюджета на община Златица за 2024 година. Интересът към обсъждането беше слаб, независимо, че тази година в залата имаше почти 20 присъстващи. Сред тях бяха кметът Любомир Цветков, няколко общински съветника, включително председателят на Общински съвет Златица Младен Медаров, няколко служители от общинска администрация и дозина граждани. Директорът на финансовия отдел Ана Ланкова направи кратък отчет на изпълнения бюджет през изминалата година, след което презентира планираните приходи и разходи в обобщен вид за новия бюджет на общината за 2024 година. Акцент в презентацията на финансовия директор беше очертаващия се сериозен дефицит около 4% или 600 000 лева. Обяснение за това се намери в недобрата работа и взаимоотношения между Общинския съвет и бившия кмет и различни промени в законодателството. Припомнено беше, че Общински съвет Златица е отказал да подкрепи инициативата на кмета за повишаване на местните данъци с оглед намаляването на дефицита в бюджета. Общата рамка на проекта за бюджет за 2024 година е малко над 15,6 милиона лева. Общата рамка включва както увеличени държавни субсидии заради новия размер на минималната работна заплата, така и средствата от държавно финансиране на спечелени проекти и преходни остатъци по незавършени проекти. Планирано е изпълнението на три проекта с държавно финансиране – доизграждане и реконструкция на главен канализационен колектор, реконструкция и доизграждане на част от водопроводната мрежа в ниска зона и реконструкция на улици в град Златица. Кметът Любомир Цветков на няколко пъти отговори на въпроси от залата. Отговори даде и финансовия директор Ана Ланкова. Обсъдени бяха и други параметри на новия бюджет.